Това е само земя и вода, нали? Да. Добре. Сега ще помоля тези две кофи и ги сложим ето там. Тази кофа и тази кофа. Ето там ще видим страничка. Сега ще вземем и... И онази кофа с водата също да взема. Сега тук ще изидаме една страничка от така, 4 тухли. 1, 2, 3, 4, значи някъде тук ще дойде. И на тази височина, колко реда са? 1, 2, 3, 4, 5 реда. 5×4 = 20 тухли. Ще започнем да... В реалния случай ние взимаме много по-дълги стени. Тогава си опъваме канап. Нивелираме първата тухла и последната опъваме канап. И по него се водим. Но ние сега за 4 тухли няма тук как да опънем канал. И затова ще ги правим строго на око. Ще водим за първия ред от този ръб. И накрая като сложим и последното тухло с този мастарт, ще го сложим и леко ще ги подребним, ако е необходимо. При следващите редове ще използваме нивелир, за да върви стената право нагоре. Заслужава се да се инвестира малко повече време, за да постигнем прецизна равна стена. Това ще ни спести много работа после при мазилките. И това ще го видите в вътрешния и по следващия ден. Когато направим сега равна стена, колко лесно после ще измажем. Зидарията с кирпичи по нищо не се различава от зидарията с обикновени тухли. Тук аз съм приготвил разтвор, който е в двете кофи. Тази кофа е малко по-гъста, затова аз тук сега добавих малко и от другата кофа, която пък е по-рядка. И така ги смесих, за да добия необходимата консистенция. Когато изразходим тук този горния слой, пак ще добавим малко от нея кофа тук и пак ще развъркаме, за да имаме една добра консистенция. Разтвора е от обикновена земя, само че е присята на една пружина от легло, за да може да няма камъчета вътре, защото тук, ако има камъчета, те ще ни пречат при зидането и ще ни подведат. И няма нищо, как да ви кажа, специфично при зидането, различно от това, което при обикновените тухли. Тук имаме два вида тухли. Едните са по-нови, а другите са по-рециклирани. Затова винаги ще ги подбираме по редове, така че по-новите, примерно тази от по-новите, а тази от по-рециклираните и тя е малко по-тънка. Да, тази от по-новите. Примерно за първия ред ще използваме тези 4 тухли. Втория ще го направим с рециклирани тухли. Слагаме разтвор. Всеки ще сложи по 2 тухли. Колко човека сме? 2, 4, 6, 7. Значи по 2 тухли, някои ще сложат и по 3. Които са по-ентусиазирани. Но накрая, нека сега всеки да мине с по 2 тухли. Слагаме земята, тук основата се мокра, ама няма сега да е мокра, за да може после като се наложи да ги демонтирам, да не е по-лесно. И няма сега да е мокра. И слагам разтвор с същото движение, нали? Моля? Същото движение, дето правихме тухлите.
Не. You don't need to wet the surface? Тук целта е да постигна някъде дебелина около 1 см на фугата и гледам да няма камъчета. Може би този ми е малко по-гъстен разтвор, но е горе-долу добър. И какво се прави? Всяка една тухла, преди да се монтира, се потапя в вода. Няма да се притеснявате, че ще се разпадне. И след като се потопира вода, се слага на мястото и се намества с... Тук няма да ги връзваме със съседната стена, ще остане малко свободно място. И се почупва и се намества с един такъв гумен чук. И тя може да изкара малко разтвор настрани и се намества. Тук сега гледам горе-долу да ми е равно с долната част. Следващата тухла, която ще сложим, има нужда да... Или трябва да подмажем тук с обратната страна на мистрията. Или може самата тухла да се намажи с калги, след това да се сложи. И едното и другото е работи, което на вас по-ви харесва. Него ще правите. Доповядайте, който е следващия да сложи две тухли в стената. Айде. Само... Айде, искам... кове страх, бе? Тук да добавя още малко... Стелен сушка ще ме, но... Ти си на основите. Да поедете, кой се желая следващо? Айде, аз смотрю. Да. Даже отивам да се цапам и да ми минава реда. И да разпушиш. И да пуши, разбира се. А, добре ли? Идеално. Но сложи още малко, да имаш за още една цукла. Дори да е малко повече. Подготовка за следващия. Сега, когато имаме канат, е много по-лесно, защото имаме водач, който ни води колко да чупнем. Сега тук го правим по чувство малко. Careful with the leg, it's not flat. Чакай една секунда. А с мистерията сме. Не спросим. Айде следващата. Е, още една служите. Две. Две майстри. Следващия да сложи още една тухла. Той се подготвя. Ще разтъври на...